Здравейте! Казвам се Ивелина Пенева и съм професионален астролог. Целта на това видео днес е то да бъде кратко и да направя акцент на нещо, което ми харесва за 2025 година и нещото, на което днес се спрях и акцентът само днес е темата и това е квадратурата на Юпитер и Сатурн. По-нататък ще направя други видеа за нещо, което на мен ми е интересно. Знам, че прогноза годишна се прави по-детайлно, по-задълбочено. На мен днес такова ми е настроението и видеото ще бъде много кратко, само за Юпитер и Сатурн. Преди да кажа какво означава цикъла на Юпитер и Сатурн в 2025 година и квадратурата, която те образуват, трябва да се върна в декември 2020 година, когато се случи съвпада на Юпитер и Сатурн в знака Водолей. И това беляза едно ново начало на нов 20 годишен цикъл, насочен към промяна на социалните структури, ценностите и начините, по които взаимодействаме като колектив. Тази връзка отбеляза прехода от ерата на материалния свят, на материализма към фокус върху идеите, иновациите и обществения прогрес. И от тогава сме свидетели на ускорените процеси на трансформация от дигитализацията до социалните промени и новите форми на лидерство, които в последните 4 години наблюдаваме. Вече можем да се върнем назад и да си представим какво ли толкова много се споразумяха, какво ли точно си обещаха великите, големите сили, че света така се промени в последните 4 години. Сега за квадратурата. През август 2024 година Юпитер и Сатурн за първи път изградиха напрегнат аспект, това квадратурата, и която кулминира сега, декември 24 и януари 25. Аз това видео го записвам на 8 януари 2025. И този аспект ще продължи да влияе до юни 2025. Това е период на проверка, период в който този потенциал, който е заложен в 2020 година, се тества. Това е тест за устойчивост и това е критичен тест. Значи за първи път сега ще се случи нещо, което ще извади наяве, но през криза, какво всъщност те ни забъркаха, говоря за лидерите на света, за това, че се очаква наистина нов социален и политически ред. Сега, ключовите градуси. Сатурн ще премине през 17 и 19 градус на Риби, докато Юпитер ще е в същите градуси в знака Близнаци. И ако вашата натална карта съдържа планети или някакви оси, Куспиди, в тези градуси, квадратурата ще окаже значително въздействие върху живота ви, изисквайки адаптация и трансформация. Както казах вече, енергията е като на криза, т.е. за първи път е това нещо и този аспект създава напрежение. Напрежението между принципите на Юпитер, който иска разширение, оптимизъм, вяра, и принципите на Сатурн, който казва структура, реализъм и ограничение. И може да възникнат конфликти между желанието ни за растеж, обаче конфликта идва с необходимостта от това да се следват правила и понятието за ограничени норми тук е важно. Как би могло да се прояви тази квадратура, ако тя засяга личния ви хороскоп? Това на първо четене е затруднение при а, желанието ви да реализирате проекти и идеи и доста проблеми в кариерата. Значи аз вече имам такива клиенти с натални аспекти на Юпитер и Сатурн, които рязко сменят прозвище, кариера, работно място и така. Та проблемите в кариерата и социалното развитие са вече на лице. Проблемите в политическите структури
Няма за тях какво да говорим. Четирите последни години в България са показателни, но това е и в целия свят. Има такава криза в политиката. Има конфликти свързани с правни въпроси, докато се изграждат този цикъл на Юпитер и Сатурн и проблеми с договорите, които са обвързани дългосрочно с партньори, които са ни важни за работата. Естествено, има и напрежение а, не само в професионалните ни отношения, но и в личните. И получава се нещо подобно на притчата за Орео, рак и штука. Енергията на квадратурата е такова. Разпилян съм, полагам усилия, но те са в различни посоки и създава се усещането за или че нищо не се движи, има тотален застой, или усещане за хаос. А в обществото това как влияе? Този период засяга много социалните програми, политики, идеологическите структури. Виждате как дори новосформирани партии бързо сменят посоката си. Това е идеология сега съставена, създадена с новата група партия и много рязко след това сменят курса на политиката. Но това е криза от 20-та година и идеята каква е? Всичко, което е нефункционално, ще бъде премахнато. Трябва да има чистка и трябва да отстъпи старото, да отстъпи място на новото. И новите модели да са по-градивни, така по-смислени за обществото, по-ценни за народа. И аз очаквам промени в политическите и културни програми и размествания във властта и изникване на нови лидери. Това, което до сега наблюдаваме, това не са хората, които идват като нови да заменят старите. Тепърва ние ще разберем кои са новите лидери, които ще изместят старите. И към момента се тестват държавните граници. А, След 20-та година ние сме в една фаза на ново велико преселение на народите и това всички го забелязвате като поток от хора, които се движат и се устройват в други държави. Да, в този период се активират и още една уникална конфигурация. Освен на квадратурата на Юпитер и Сатурн, имаме съвпад на Нептун, Сатурн. По едно време ще съвпаднат Венера, Меркурий, Северния възел при тях ще бъдат. И това се случва на границите между знаците Риби и Овен, което е наистина знак с Риби приключва хороскопа. Един цял цикъл е завъртян и енергията се сменя с началните градуси на Овен. Нещо напълно ново започва при преминаването на тези сериозни планети, пък и там струпване от 29 януари до 11 май 25 година през крайните градуси на Риби и началните градуси на Овен ще бъдат и ще транзитират Нептун, Сатурн, Венера, Меркурий и Северния възел. Темите какви са тук? Взаимоотношения, финанси, креативност, творчество, но и духовно осъзнаване и нов вид духовна социална активност. Освен имигрантска вълна, аз очаквам и вълна на нови открития, особено открития в медицината, които те ще са с траен отпечатък за винаги, защото и Нептун, и Сатурн, така всичко, което го правят като за един път. И а, много голям пробив, много възможности за пробив се очакват точно в началните градуси на Овен. И това са интересни предизвикателства за човечеството. За мен аз очаквам много сериозен пробив в науката, в медицината. Това, което и миналата година ви казах за хай-тех, за света, в който ние живеем,
различен технологично и това се случи ние от юли месец. Наблюдаваме такъв бум на изкуствения интелект. Това са неща, които те първо предстоят и които но ще ви разкажа, когато запиша видео за Уран в Близнаци. Още малко за посланието на квадратурата на Юпитер и Сатурн. Трябва да преосмислим целите си, методите си, да се изправим срещу ограниченията, но да търсим устойчиви, интелигентни решения. Да повярваме в силата на баланса между това, че да, трябва да имаме вяра, трябва да имаме устойчиво вярване и така, ценност на убеденост, но и трябва да имаме дисциплина. И това е темата на Сатурн е дисциплина, която заради квадратурата малко рязко ще се появяват процеси сега в 2025 на тема ред и дисциплина, ограничения и нови политики, ново статукво. Желая ви късмет и ви желая свобода. Свобода да си направите плановете и вяра и трудолюбие да си ги изпълните. Очаквайте следващото видео, такова кратко, на тема големите аспекти през 2025 година. До скоро!